Здравейте хора, завърнах ми се и днеска ще играм на една друга игра, която се казва Infinity Core Game. Днеска ще правим Self-Destruct, защото това е единственото нещо, което може да се направи на тази игра. Значи аз си взех Old аккаунта, защото там са ми всичките робъкси. Защото съм много тъп и без да иска ги сложа на Ози. И сега само да си взема Old аккаунта. Значи, за да вземете Self-Destruct, трябва да отидете на Command Room, да вземете кейкарта и да отидете вътре в пъмпсовете. Ще ви обяснявам, докато Old аккаунта ми прави нещо. Значи след като влизате, отивате в дясно, ще видите един Ventilation. Трябва да си купите Emergency Self-Destruction System Game Pass, за да го отворите. След като го отворите, влизате в него. Разбира се. След като влизате в него, ще се запознаете с някаква чиста стая и две врати. Отиваш при голямата червена врата. Цъкаш на четирите болчета, четирите черни неща. Когато са махнати, червеното ще се махне и ще имаш 4 ръчки. Дърпаш и 4 ръчки. След това отиваш на една кутийка, която се отвори. Ще пише Danger, Emergency Destruction System. An activation will detonate in T-10 minutes. Failsafe, a warning. Cut-off system will not operate after T-5 minutes. Има една клавиатура отдолу, която ще е цъкнати. Ама централната. Когато е цъкнати, само трябва да чакате. Докато чуете нещо. След това има едни 4 неща. Цъкали ги. Не знам защо самият девелопър иска 4. След като са ги цъкнате, цъкат и пак тези 4 неща, но едни други неща ще се вдигнат. Цъкате на тези странните, не цветни, не като цвета неща, така ще ги отворите. След това си нагласите камерата. Добре, след това си нагласите камерата на бутона и го цъкате. Това се отнася за 4-те. Цъкате бутона, докато не свети червен. След това затваряте и пак се вдигат. И сега се наслаждавайте на гледането ви.
И това беше всички днес. Айди, чао!